Пустота, Иван Вазов. Пустота в обществото, в главите. Редом царствува сън или мраз. Пустота в словата, душите. Пустота пълни всичко у нас. Чувства светли, мъртвешки заспали. На доброто не чуй се гласът. Нов комир замени идеали и разчетът владей, не духът. Трудни път на честа пръни сразте, до блеста няма вез, нито ход. Ври борбата на ниските страсти, има шум, ала няма живот. Прежни рани зарастват безследно, нови страшни отварят се веч. Злото дъха на нас с лице бледно, а ние мислим го още далеч. Друг път мряхме с възторг, днес не важим. На приятел, на враг ние не щем. Аз обичам те, честно да кажем, аз те мразя, без страх да речем. Всяко нещо ни почваме с трясък. Крещим слава, народ, идеал. А то с шум, а то с вик, а то с плясък, преплави ги, остая ти хао. Пущинак на народната почва, тръни, плевели, бедна страна, а животът едвам се започва, а зората едвам, що блесна.